ви казвам добро утро на журналистите Петър Волгин и Стефан Ташев. Заповядайте. По коя тема ще си говорим с тях? От решенията на американския президент към решенията и действията на българския президент и негово решение да инициира, може би през Министерството на правосъдието, създаване на закон, който да забрани на българите в чужбина да гласуват. Тоест, да ги задължи да са живели в България 3 месеца преди датата на гласуването, тоест да въведе така наречената уседналост. Знаете, че един чиновник беше уволнен следствие на този, да, превърнал се тук за нашата територия в скандал. И май никой не повярва, че чиновник е виновен за създаването и оповестяването на този закон. Защо Румен Радев прави това? Защо сега, когато не предстоят парламентарни избори? Това, което се обяснява и от хора присъствали на срещата при Румен Радев, а и вчерашното негово обяснение е достатъчно показателно, опит да се спре влиянието на Турция върху вътрешно-политическата ситуация в България и специално насочено срещу присъствието на ДОСТ на политическата сцена. Вие сте. Здравейте. Здравейте. Чу си думата импичмент. Лютви Местан, който беше посочен като врага, заради когото е създаден този закон. Мисля, че и самия Румен Радев след малко ще покажем и какво казва той в късните часове вчера в писмен вид. Поиска импичмент. Думата импичмент резонно ли да се появява? Изобщо на дневен ред ли е? Според мен трябва да бъдат казани две неща, много важни по този казус. Първият, ви предлагам да следваме принципа «Виж кой говори». Защото това, което знаем за цялата тази случка, общо взето идва от един единствен човек, въпросният чиновник, директор на дирекция, наследник на Багряна или да, нали нещо такова беше. Той така се представя. Тоест цялата информация за това какво е казал президента Радев, какво е казал началника на неговия кабинет, идва от там. Затова е важно да знаем какъв е този човек, видяхме го сега, но е хубаво да знаем и неговия бекграунд. Една съвсем бегла разходка в интернет пространството показва, че това е един възторжен протестър от реколта лятото 2013-та. Също толкова възторжен участник в русофобски прояви. Русофобски. Да, русофобски прояви. Той си го е сложил в страницата във Фейсбук. Явно се гордее с това. Също така почитател, много интересен факт, почитател на генерал Христо Луков. За вашите зрители, тези, които не знаят, да кажа, че генерал Христо Луков е един от най-известните симпатизанти на нацистска Германия по време на Втората световна война в България. Като демон го описах. Не като демон. Просто казвам факти, без да казвам дали са добри или лоши. Още едно изречение за генерал Луков. Той е бил толкова голям привърженик на нацистска Германия, че дори цар Борис, който, както знаете, ни е вкарал в тристранния пакт, в коалицията с Германия, се е притеснявал от него. Толкова за този човек, защото той не е толкова интересен. По-важното е второто. Кажете го, нещо, защото всъщност Румен Радев според мен вчера потвърди думите на този човек, както го наричате, с своето писмено изявление, но след малко ще го припомня. Сигурно сте забелязали, че мисля, че още не са минали 100 дни от както Румен Радев стъпи в длъжност, стана президент официално. Има един страх от него. Този страх се вижда особено естествено от неговите политически противници, тези от ГЕРБ. И този страх е обясним. Защото до сега, допреди тези президентски избори, те нямаха основания да се притесняват от президента. Никой нямаше основания да се притеснява от президента Росен Плевнелиев, който беше просто една безобидна ваденка, лепваше върху президентството и не се притесняваш от нея. Неговата политическа грамотност стигаше до там да изчете няколко опорни точки, спуснати му от билото от Иван Кръстев, а когато Иван Кръстев е заед с поредната международна интрига, от Иво Прокопиев или някой друг по гранд-аджийската верига анализатор. Отношението ви към тези хора го знаем. Да, да, обаче, то трябва да бъде... Само да кажа още едно изречение. Румен Радев ще бъде нещо различно. Румен Радев няма да служи като говорител на определени интереси, по-често антибългарски. Румен Радев ще... И той го каза вчера. Той няма да мълчи, когато националните интереси на България са застрашени. Ето ги и думите му, а от участието на партия ДОСТ, определено, да, интереси на България са застрашени. Думите му също потвърждават думите на уволнения чиновник. Напомням, че България е парламентарна република и всички закони се приемат народно събрание. Това го знаем всички. Нали? От напомнянето, може би няма кой знае каква необходимост, но предишните думи, колеги, покажете, в които той... Да, той признава, че е инициатор на този закон, но понеже няма законодателна инициатива,
го е връчил в ръцете на правосъдното министерство. Скандално ли е това? Да, за мен е много скандално и това е тежък политически гаф на президента. Голям гаф е това, защото... Не споделям възторжните опуси около господин Радев и представен предизборната кампания като някакъв супермен, който свързан с националната сигурност, който ще реши всички проблеми по границата, с Турция. Има много въпроси и, както господин Волгин казва, с факти и да работим с факти. Не познавам този господин, който беше уволнен, който говори, не знам, не знаех, че е русофоб и протестър. Може би това са му най-тежките нарушения. Не, това са Но факти. би трябвало след снощното изявление на президентството този човек да бъде върнат на работа. Според мен. Той ще бъде върнат. ГЕРБ ще се погрижи. Ще види. Знам за ГЕРБ, аз не съм адвокат. Не ГЕРБ няма нищо общо. Той е назначен от ГЕРБ. Така, аз ви слушах сега и слушайте да. Ми и вие мен. Уточнява. До тук става дума за тежък политически гаф, опит за обикаляне на Конституцията, за което президента признава вчера и за който излезе виновен някакъв служител на Министерство на правосъдието. Има много... Какво е нарушението на Конституцията? Кое точно е нарушило? Значи опит за обикаляне на Конституцията. Той няма преправомощия законодателна инициатива. Опитва се да, чрез служебния кабинет, който той е назначил, да прави... Какво е това, като няма парламент и не предстоят парламентарни добре, избори? Добре, тогава защо сега се прави това нещо, като няма парламент това, и парламент? Това е за мен въпрос. Добър въпрос. Аз на този етап заради ДПС се прави и хайде да го кажем истината. Защо? Заради ДПС. Еми защо? Откъде отидоха гласовете от Турция? Отидоха в партия ДОСТ. Госпожа Друмева, която е автор на този законопроект, казва, че е бил предложен от политически сили. Кои са тези политически сили, да кажем? Що не каже? Кои са тези политически сили? Ако ДПС е инициатора и по някакъв начин контролира действията на Румен Радев, пак това е изстрел в нищото, защото не предстоят избори. Да, това е въпрос. И няма парламент. Тогава за какво го правим? Обяснението е, че след изборите партиите забравили за това, което обещали. Те минаха след изборите две седмици. Няма парламент, да видим в парламента какво ще стане. Въпросът е тук следния. Защо сега, което вие задавате, и аз ви отговоря? Защо сега сетихме да гоним хора на Дианет преди изборите, при положение, че сме писали многократно, и не само аз, и други колеги, по темата, че тези хора развиват дейност, че главното мефтийство е контролирано от Турция, че заплатите на мефтиите са това, от Турция. Това са говори от години. Така, факта, че Ахмед Доган, може би и президента, сега го аз сега сетих, защото доста от него гласовете на ДПС, без да съм адвокат на партия ДОС и без да симпатизирам въобще на тази партия. Но тази партия е регистрирана в съда, нали така? И е допусната до изборите. С обясненията, айде, че ДОС ще влезе в парламента, следващия парламент, дайте да сменим закона. По този начин пък не се ли режат правата над български граждани, които живеят в чужбините, не са малко. Твърдението ви, че Румен Радев изпълнява задачи и поръчки е контролиран от ДПС, трябва да бъде отплатнено с факти. Да, ще го отплатне с факти. Какви са има ли зависимост? Аз съм журналист и задавам въпроси. Не съм човек, който пее дитирамби за който да било. Има ли връзка, зависимост на президента Радев, връзка с така наречен библиотекарски институт? И аз ще ви посоча връзката. Назначените в МВР. В МВР се върнаха кадрите на модела Кой? На Цветлин Йовчев. Има ли връзка господин президента с един от хората от личния щаб по време на изборите, Евгений Манев, бивши шеф на Военна академия, който е ръководител на катедра национална сигурност в Библиотекарски институт. В тази катедра влизат, само ще посоча, господин Йовчев, на когото е бил рецензент на докторска дисертация, господин Казаков, наследника на Йовчев в ДАНС, и отскоро госпожа Маргарита Попова, произведена миналата година в доктор от Библиотекарски институт. И назначенията в МВР в момента показват точно това. Маринела Белева, заместник министър, дясна ръка на Йовчев, произведена за един ден в чин комисар по времето на Йовчев и в последния работен ден на Йовчев като министър на вътрешните работи, назначена в служба ДАТО. Това са за вас доказателства за тези зависимости. Да. Зависимости... Ами, по същата логика аз бих могъл да кажа, че президентът Румен Радев е зависим от някои летящи чини или от пингвините в Антарктида. Толкова убедително звучат тези факти. Пак казвам, действително има много голям страх у хората, които управляваха доскоро, от хората, които тепърва предстоят да управляват България, естествено има преди всичко партия ГЕРБ, защото те ще имат една алтернатива. До този момент в България ГЕРБ на практика нямаше алтернатива. Все пак вече въпросът, защо сега се появява такава законодателна инициатива, било то през министерството или заобикаляйки закон и конституцията направо от президента? Защо? Много са смешни тези обвинения. Не разбирам, за импичмент и за не знам си какво. Ама защо сега? Чакайте малко. Каква е причината? Няма ли право президента Радев да изказва мнение по важни за страната въпроси?
няма ли право той да казва, че трябва да има, че трябва да се направят промени. Всички ние знаем, че в изборното законодателство трябва да се направят промени. Дали ще бъдат свързани с принципа на уседналост, дали този принцип ще засяга само Турция или Съединените щати или други държави, дали не трябва да мислим, а мисля, че трябва да мислим за двойното гражданство, дали не трябва да мислим за всякакви други такива неща, да, трябва да мислим. Е ли доказателство, че Радев, както твърдите, е в зависимост от ДПС факта, че той се опитва да облече в закон, включително и влияние на религии върху българските партии, сега, когато наистина десетки години се говори за влияние на Дианета върху българските мюсюлмани. Ама вижте колко е смешно. Защо значи, сега аз сега питам? Ние казваме, ние говорим от десетки... Дали защото на ДПС да им е станало вече изгодно говори за това, защото скоро не им беше. Ние говорим от десетки години за влиянието на Турция, за влиянието на техните служби, така. И сега, когато един човек... И ДПС не го потвърждаваше, вече го потвърждава. И когато един човек направи нещо по въпроса или започне да прави стъпки в тази посока, ние казваме, ама защо го прави? Тогава дайте нищо да не правим, да си стоим така и да чакаме Турция да се разпорежда в България както си иска. Виждате ли колко объркано е това разсъждение? Вместо да подкрепим стъпките в тази посока, без значение кой не, ще ги направи. Не, то не изключва другото. Дали подкрепата Радев, на стъпките дали не изключва задаването на въпроси, защо сега бе Радев, защо сега бе Доган. А кога? Нали, партия ДОСТ участва за първи път на тези избори. Нали, така? Защо казваме, че само ДПС се оплаши от партия ДОСТ и има притеснение? Аз мисля, че всички български партии и всички български граждани трябва да се притесняват, когато една партия е създадена с пряката намеса на турския посланик. Между другото, посланик Гюкче е изключително интелигентен човек, прекрасен професионалист и затова ние трябва да се притесняваме още повече. Така че не само ДПС, БСП, ГЕРБ, патриоти, десни, всички останали трябва да направят санитарен кордон около всеки един опит партия да се създава в нечие чуждо посолство, лидерите на тази партия да обикалят страната в съпровождането на съответния посланник. И аз се очудвам, че няма достатъчно силна българска реакция, а трябва да има. И за това президента Радев е напълно прав. Това, което казваш, не изключва въпросите, които задава и той, напълно нали? Така смятам аз. Какво въобще има ДПС в случая? След като всички български партии са на тази позиция. Изречение и приключваме... Един въпрос. Тогава, въпреки възторжените действия на президента и с неговото супер държание, законопроектът беше изтеглен. И защо? Това е втори гаф за два месеца по същата логика. Законопроектът не идва от президента, той е въпросът на защо беше изтеглен. Президентът що не удари по масата и да каже, аз съм спил за този проект, вие няма да го пипат. Днес, между другото, не стана ли същото? Казвам ви пак, втори гаф, така стана с проекта за Пирин, който беше внесен от министра на екологията. След обществена реакция беше много бързо изтеглен. Това е за два месеца втори гаф политически. Президентът носи пряко отговорно за служебния кабинет. Носи, разбира се, аз имам много силни критики към служебния кабинет, включително и към министър-председателя Герджиков. И това трябва да се казва, да, разбира се. Благодаря ви много. Отворена е темата. Благодаря ви за това, че бяхте гости в предаване.